Излет и пикник сред красивата природа на кюстендилското село Ръждавица организираха от Обединен детски комплекс за малчуганите, участващи в летните дейности на комплекса. Основната идея беше да се разходим до тук с децата, да хапнат, защото са постоянно гладни, да хапнат, да се позабавляват малко, след което дойдохме да посетим църквата, да им разкажем малко по-подробно за самата църква. Разказахме за самата местност, е доста интересна и общо взето това е идеята. Това беше идеята. С това занимание почти ни приключва лятната работа. Освен забавления, децата успяха да научат интересни факти за средновековната църква Успение Богородично и района около нея. На децата днес хареса ли им тук и разнаучиха ли нещо ново? Да, определено им хареса, забавляваха си и според мен научиха доста интересни неща. Колко деца се включиха днес в инициативата? От 20. Аз искам да благодаря на децата, родителите и всички колеги, които взеха дейно участие в мероприятията на ОДК и община Кюстендил. И още един път сърдечно благодаря на всички, бъдете здрави и щастливо лятно прекарване на весели празници. Това мога да ви кажа като ръководител на спортното направление към Обединен детски комплекс. За малчуганите и техните родители на 17 юли предстои последната лятна инициатива, наречена Зелено семейно приключение, която ще започне в 9 часа в лесопарк Хисарлъка.